Здравейте отново, включваме се от Вилан Естетик Winter Cup 2023 Пловдив. Халил Мимюн, вратаря на Надежда Асеноград, е тук при мен след драматичния матч, след изпълнение на 44 дуспи. Крайна сметка нямахте шанса да продължите. Как ще коментираш матча, как се видя отвътре? Като цяло матча ние си доминирахме играта, но според мен не липсва опита. Гола, където ни го отбеляза, това е липса на опит според мен. Но според мен трябва да го променим. Но това вече със всеки изминал матч и турнир, мисля, че ще го подобрим това нещо. Все пак, според всички присъстващи тук, Надежда показаха една красива игра, доста приятен футбол. Сте една от приятните изненади тук, макар че за мен не изненада вашето класиране. Какви са вашите амбиции за по-нататък? Ами, титли. Значи, мащата матч, мислим, така че растем нагоре и играем добър футбол, за мен така за окото. Нали? Вънка тези, които гледат, мисля, че може да го преценя това нещо и мал шанс, че да го бихме този. Да, наистина, изключително лош късмет. Всички знаем, дуспите са късмет, но крайна сметка продължават футболните турнири. Аз ви желая следващи ваши участия, успехи и да имате повече късмет. Благодаря. Спасибо.